Здравейте! Днес ще направим лек ремонт на този теч, който е бил в жилищен блок на последния етаж. В февруари месец имахме лек теч. Това горе-долу е нещото. И ето така върви надолу. Горе-долу, някъде ето тук. От тази страна на колоната. Това тук фактически на времето е било вратопрозорец към тази част, която е била, нали, тераса остъклена. Ние сме на последен етаж, последствие от теча се получава това, което виждате. А това тук, което ще го направя, е благодарение на Zinsser-Bin, който съм взел специално грунт за това петно, благодарение на Мана България. И после Permalite. И ето ги резултатите от намесата на Zinsser-Bin и Permalite. За мен е повече от задоволително. Продуктите си свършиха работата, петната ги няма, така както трябва и да бъде. Така че, какво можем да кажем? Евала Мана!